jest dopiero skupiona. Tak. Ajdzie. Ajdzie mi skupiona, a nie mi skupiona. E, to jest sport mene i tylko te radek widzę. Dawaj, idź. A są samo i tylko... Не знам, подскочих просто. Много се бях отдържала според мен така на това и... Пускай лъйкам дупто ти. Чакай да те снимам. Семко... Мига, се караме ли? Днеска яко вече ме. Бами се майката на това Семко. До година нема идвам, да знаете. Я дай ми цялата дня. Искаш, се снимаме като го издрапам. Това е ще врата снимка. Не ме сръзва. Я дай да се видя. Спрете ме, хора! Е, аз съм стопа на кенка, очаквала съм като маймунски гъс червен. Да, ама косата ти ти я вдигаш и нещо страшно. Знаеш какво? Взема от ключа тая каска. В тази глава няма какво пазиме. Стой, стой. Ще ти пречи, като се носиш скит. Само искам да ключа. Аз май ще мия косата. На първиятка. Но тя ти е по-сочивата даже. Да. Абе, нека седи, бе, че му се не знам. Аре, ще ни ми, ако има нещо. Меко казано. Два пъти? Жесток. А тя е втори път, гледаш ти, че ще беше просто... Папа, баира. А сега някаква маймунка, че... А ти сега до края ли ще ходиш пеша? Тя се разхода. О, не, не, не мога повече. Стига, не мога. Те, аз им прецаках целия следобяд. Пет човека спират заради мен. Трябва ти за щастие. Не, никакви три пъти за щастие, не мога повече, аз съм без кръс, гъс заради тъпият ти борд, карак, психика, емоции, душа, не мога повече. Айде, приятно каране. Не бе, смотано ето. Отивам да им дефилирам там на чайната, да се правя на готина. Еми, то тук е някакво се прекат ця. Ще им дам да ме поснимат. Смотанчо. Значи от тука... Ще им дам да ме поснимат. Е, ако искате... Чай, че ме страх, че се изгуба. От тука какво е само направо? Да, ама нали надолу, на първото долу е да, северно, ама там дали ще го качиш? Е, би трябвало повече да го кача, отколкото тук. Ай, там пистата май е по-малка и да не мога да го качиш, изляза на пистата и нагоре. Мещото ми е много трудно там. Кацява, ама на мен. Значи, къде не е трудно? Ми насякъде, аз за какво не искам да идвам да карам тук. Майко. Хубаво е да движим на това. Е, не, не, стига. И без това ми се кара. Стига, бе, човек. Не без заразно ти казвам. В смисъл, тук никога... Е, не искам да ти прецакам. Не, аз си прецаках тук цяла седмица. Не, бе, няма дърам. Ти знаеш как обичам да карам, а пък тук е много рисковано за моят каране. Не знам дали това го знаеш. Не, не съм го разбрала. Ма, карай си, бе, няма се изгуба. Човека и без това не притвам да карам. Ти му виждаш кога излизам да карам.